Разплащателните методи или доставчиците на платежни услуги са опциите, които ти предоставяш на потребителите за извършване на плащания за закупените продукти. Нормално това се извършва чрез доставчици на платежни услуги и по-конкретно през техните системи за разплащане. Тези доставчици предоставят услугата разплащане, като получават комисионна от всяка транзакция, извършена през тяхната система и впоследствие изпращат сумата на продажбите към теб. За да настроиш начин на плащане, отиди в секция Настройки, Плащания в админ панела. Избери кои доставчици на платежни услуги искаш да ползваш и да предоставяш на твоите клиенти, като избор при покупки в магазина. За да можеш да използваш тези доставчици, трябва да имаш регистрация в техните системи за разплащане. CloudCard не извършва плащания директно или индиректно от клиентите към теб, а предоставя връзка между платформата и системата за разплащане на съответния доставчик, за да може клиентите ти да извършат транзакцията в избраната система. Към настоящият момент всички методи, които не изискват участие на трети страни, са следните: наложен платеж и банков превод. А всички методи, които изискват участие на трети страни, са следните: Stripe, PayPal, ePay, Skrill, Authorize.net, Borica. Сега ще ти покажем наложен платеж. Това е начин на плащане, при който плащането се извършва в метода на доставка, а не предварително. Ако продуктите не бъдат платени в момента на доставка, те биват върнати на търговеца. Отиди на Настройки, Плащания. Кликни на бутона Конфигурирай срещу метода наложен платеж. За да конфигурираш наложен платеж в твоя магазин, трябва да попълниш текстовото поле. Няма други детайли, които да е необходимо да конфигурираш за този тип плащане. Защото с CloudCard е лесно.